Празничната трапеза има обреден характер и според обичая включва баница с сирене, суджук, сърми, различни ястия с яйца и бяла халва, святки. С тези храни се заковява, през този ден се яде най-малко 12 пъти, защото на следващия ден, който се нарича Пепеляна сряда, започват великденските пости, кукерските игри целят чрез специални магически танци и страшните маски да бъдат оплашени и прогонени завинаги злите духове, така че да има богата реколта през следващата стопанска година. Благодарим ви за това, че уважихте поканата и дойдохте. Заповядайте! Преди Великденския. Нека да отворим душите си, нека да отворим сърцата си и да празнуваме и да се веселим, защото от това по-хубаво в живота няма. Ние сме представители на състав от град Раковски. Ние също празнувахме заговелки, изядахме обичайните сърми, гуши, обичайната баница, посетиха ни така наречените кукове по нашия край или кукери по вашият. Отбелязахме този хубав празник, след което пожелаваме и на вас, и вие като нас да се чувствате и да е плодородна, плодородна да е новата 2016 година. Нека нашите кукери да изпълнят това, което знаят, това, което могат. Хайде, хайде, момчета, хайде! Мечка!